Здравейте, зрители на Рудбокс и на Ютуб, аз съм Шарки и време за първия ни матч от епизод... също така и става от епизод номер 4. Дивизия 9 сме... Първият матч от Дивизия 9, трябва да се каже, ама... Видете докъде сме построили отбора, трябва да вземем просто един ЦБ и вратар, за които сега ще събираме пари в този епизод. Ще играем с бронзовия отбор, защото... Какво да ви кажа, просто свикнах с тях. Защо да не доиграем... Защо не поиграем малко с тях? Какво толкова му е да стане? За всеки случай, ако не върват нещата, Гамейро е много добър, така че няма да го сменям. Вратар не ни трябва в момента, така че слаб лит клеп и ще сложим някакъв бърза резерва. За всеки случай нещо. Лонзарот също. Да. Така на вратар ще сложим някой, който има повече спит. Аз ги разгледах, ако имаме един корелец и бас на идеал на отбора. 48 спит, сравнение с другите, които са 30, той се фърля по-рано и това голям преднайма. Така, видите, имаме само едно ка, тъй като видяхте кои играчи сме купили. Айде да търсим сега, едно да се паднем с някакъв... Какъв ще е да се паднем, се надявам да го бием просто. Хубава е ръската, така че да не е хубаво да го разбием. Да, той е екип, айде. Неговият отбор... Той само от пакетия строя отбор, но има като наша статистика, 6 победи и една загуба. Ние сме 6 победи и 2 равенства, като двата хикса ги гледахте в миналия епизод в... как бяха тези бе? Клеп Сизънс или... Както ще да е било, видяхте ги 3-0 до 3-3, чак не ми се вярва още. Единствено има кемистри между вратаря и... А не, две кемистри. Зелено между вратаря и защитника, но нали вратаря чак толкова добър. Мен ще го разпори това вратар. Предусещам това. Да започваме. Оф, не сте статистики, бе. След всеки апдейт това е много тъпо, че не може да се махат автоматично. Аз да кажем, не ми трябва в момента инхелп за контрол. Дай да видим. 4-4-2 ли сме? Да, добре. Аре, мейн, искам гол от теб. Край на първото по време 0-0, като... Еми, откъснаха се няколко пъти, ама просто и защитниците му са по-бързи от нападателите, което не мога да го разбера, защото Раман има 90-50, видите на положението. Вратаря му се личи, че е силвър, тъй като вижте, ма и наше направи специалния, това е истината. Равността на матча, както сочи статистиката. Така да направим и отделно вкараме. Той го доминира навсякъде си. Оле, защото не игра тогава, от това преди. Аре. Време е да го набахтем това. Да спомена, че поне сега сме дивизия 9 и ще има повече мачове. Ще са ни нужни дори за флолес класиране, така само с победи или без. Или директно така само с някои мача. Трябват ни 12 точки, ако искаме да се класираме. Май. Да, 12 точки. 14 или 15, ако искаме титлата, ние искаме титлата, така да е допълнително конец, така че ще има по 3 мача на епизод. Надявам се, че с по-хубавите отбори нещо може да направим. Айде Къртис Мейн, айде Къртис Мейн, айде Къртис Мейн! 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 Урна! Провал. Провал! Трябваше да подам по... Трябваше да подам на тоя, на Раманчо. Не мога да ми мине дори виж дрибъл на Раман. Ако дрибъл му беше много добър, просто ти казвам, Раман ще е звезда. А не, така да си... Добре, очаквах това да влезе. Защо един път не влезе? Така както споменах, вече ще има по 3 мача на епизод. Да се надяваме, че 3 победи в този епизод и ще продължим добрата си серия в... League Teams... Да, беше в засада всъщност, по-добре, че не спряха, тъй като сега получаваме шанс. Атака по фланга, Лонзарот напредва. Златната ни резерва, да може да е златна, да е. Това центрира няма да го бъде, но поне от корнер имаме вече високи защитници, така че да се надяваме, че този белгийския ни защитник ще направи нещо явно и то отпича с него, тъй като не пропуска, просто всяко положение го гледа. Така... Там ще има някой, там ще има някой, там ще има... Колко лош хедър. Така, 61 минута 0-0, макар че на хикс ще съм доволен с такива равностойни условия. Наистина, толкова си разменихме удари.
А, не ми хрумва нищо да направя, човек. Освен... Не, такива пасове, ама и те не минават вече. А, Къртис мен, мен! Пак корнер. А, дори аут. Как аут е? И то в момента не успя да вкара своя гол. Това е почти невъзможно да пропуснеш своя гол, но то е левак. Се опита и пропусна. Вева, вече. Сега ако вкараме в ответната атака ще бъде много яко, но... Не трябва ни висок нападател, което се кефа, че купихме и Атабаре. Може би другия матч вече ще играем с по-сериозните играчи. Айде Роман, айде Роман, Роман! Вижте го Роман в момента, сякаш няма 91 пейс, сякаш няма 91 пейс, а има 40. Това фаул е ли край на матча? Май край на матча, така че преди си матч завършим Хикс. Не е лошо сега, какво се кай? 10 точки за промоция, 13 за титула, значи да, 1 хикс и 4 пари. Вързва съм. Добре. Не, ние сме проклети заради едно нещо, ако сега ще го променим. Те екипи не има кефа ти мен, въобще. Дявам се, са ни паднали някакви хубави от пакетите. Логото ма кефи. Въпреки, че това е FC Twin също и яко, обаче там кеф повече. Сериозно. Колко резервен екип е? Какъв е това? Това е яко пасва на емблемата. А нямаме ли похова на EA Sports официалната? Стадион, това дига морала, така че помага до някъде. Е, се надяваме, че това наистина ще помогне на нашия отбор. Е, не, няма реч. Вадим тежката артилерия. Няма с тези пичове да играем. С дедовия почваме. Вижте резервите за всеки случай, ако се налага. Гамей, Ручака, също Раман, Ланзарот. Аз надяваме, че няма се налага. Много здрав отбор ми изгледа нашия. Сега ще ги тесно видите, 99 са. Готови са. Аре, време е да мачкаме. Как изведнъж рейтингите от 65 се вдигат на 71, 77 и така нататък. Ще сме с друга екип. Да видим дали ще ни пасне. Аре, пич, приемай. Да те набем здравата. Аре, бе. А, така. Да, то логично е вече да се падаме с такива. Падаме срещу някой, който има Давид Вия, Дуришич, Йонов, Адриано, Джон Тери и Ларио му е на вратата. Това сериозно ли е? Мащерано, Бафей Мартинс. Значи виж, той сега използва за пейс. За това му е Мартинс. Ма той като няма кемистри, сякаш последната му отбор. Мащерано не знам колко пейс има, ма Джон Тери е много бавен в играта. В момента такъв лак има, че не знам дали вижте дори не може да зареди отбора на другия. Така че няма да е никак странно в момента да не дисконектне. Наистина въобще няма да е странно. Оф, да много не дисконектне в момента, бе. Само това ни липсва сега някаква автоматична загуба. Айде, бе, виж, не тискам, контролите ми работи. Чай сега ще направим втория номер. Дисконектнатия джойстик. Пак не действа. Сега, жалко, че няма да мога да тесним отбора си. Това матч, както влаги в момента, сигурно ще протече повече от половин час. Мамка му, бе, за какво се спадаме? Виж, че конекшна май беше много добър дори. За жалост обаче, просто сървърите са ужасни, нас на дисконекна, така че в момента това може би се води 3-0 загуба. А в най-добрия случай мисля, че няма се води нищо, тъмо не се води нищо в момента, само загуба така автоматична ми е в момента. О, да, 0-3. Мамо, Дейва е. Това не е никак честно. Ай, поне тук. Сложим това малко по-бързичък. По-бързо, нали? Това партийци. Партии защитника да е те. Еми в този епизод успешно ще бъдат 4 мача. Надяваме да не се паднем с тази ковра пак. Сега не се спомням дали беше това. Аре видим, да може да нямаме късмет заради екипа. Кой знае. Аре да, е реди, е курва. Това има там тръгълник от серия А. Много сребърни играчи има ние.
Я плоти за обидмент. Ну, гадно така, как... Това е глуповато в играта. Че половината загуби, да кажем в този случай всичките ми загуби, са заради дисконектвания. Просто много глупово. Централен бранител от Витес, вратар от Генуа. Сега ако то беше по-умен, щеше да изцърпа и другия централен бранител и да има кемистри при вратаря. Щеше да има повече кемистри, но... О, супер. Сега оставя мишката да се чупа. Просто. Велик съм. Аре, ще ви смажем. Хубаво се надъхвам. Дай да да проработи. Край на първото по време 0 на 0. По едно време джойстика ми отказа 10 минути и го удрях докато се оправи. Оправи се и затова той има повече удари в момента. Изравнихме ги в последните 10 минути. Имахме и удара във вратата след центриране от корнер и Алекс се опита да вкара. Почти. Малко беше. Малко му остана. Не знам бе човек, Ятабаре въобще не се бори. Няма сега какво ми име днес. Ето, си беше почти според мен задължително да купим втори нападател. Така напишете в коментарите кой искате да видите. Джереми Менес или Димитър Бербатов при нас. Ето за това може би сме купили Ятабаре. 90-та минута, печели Хедър и вкарва гол. Извинявам се, че нямам повторение. Просто то е яко реч, което на последната минута. Пичо, ще се отказваш просто да е. Явно има ефект, като пуснеш атакинг. Май се откаже. Няма да чакаме сега. Мой да е така. Не се е счупил и този контролера. Не, не съм първи тест, но ти имаш такъв момент. Вече е АФК. Сега просто трябва някой да мине центъра. О, не ми се вкарва така в коло. Не е честно. Не е никак честно. Победа. И пак победа. Странното е, че от първите мачи имаме три различни неща. Хикс за начало. Загуба нечестна отново. За първи път сякаш се случва. Загуба. И сега победа с 1 на 0 гол на Ята Баре в 90-та минута. Ами явно хедерите са му много добре на този твич. Но въпреки това гласувайте Бербатов или Жереми Менес. Значи Менес има по-добра статистика като скорост. Обаче пък Бербатов има по-добър шутинг, по-добър пасинг, по-добър хединг. Дефендинг не знам, то кой го интересува нападателя да се връща в защита. Той не му е работата там, той най-много да се върне до централната линия. И в момента, понеже това е АФК, ще гледаме някакво повторение. Просто този пич, яко рейдж квитна. Може сега да е натиснал поне 5 пъти да минем татка. Ще се включим, когато отидем на старт менюто. Ето повторение отдолу всъщност, докато гледаме. Видето един изпусна Ятабаре, той се включи добре в атака. Оу, он ще да горитне както Наджа Де Йонг крит на Шаве Алонсо в финала 2010 на световното. А, ето е статистиката ми. Второто по време беше доста по-равно. Не, той не е отправил удар, значи второто по време по тази логика. Ще изиграем, както ви казах, 4 мача заради този дисконекшен във втория. Радвам се, че отбора се сработва лека по лека. Така е. Значи в момента имам... Айде да видим тук какво ще стане това. Вратаря добре свърща. Да, тук ще ги стане всъщност нашите. Видите, Верати има 41 мачен контракт. Пиче Верати. Така, след този епизод ще имаме малко над 2300 коинс, ако този мач не е дисконектна, това е важното. И с тях ще се опитам да купим някой класен вратар. Значи в момента класни вратари от френското са Руфие, Руфиер и Сириго. А той има много добър отбор в момента. Виете Тиаго, Файден Федер, Антунеш, аз го имам на другия акаунт. Хави Гарсия, ох, Тиаго Мендиш и то Родригес, дето... Оле... Силен отбор. Така те не ме плашат всъщност немците. Абе, да се надяваме, че... А, като гледам колко загуби има начин не играе много добре в защита. А, се надяваме. Така, нещо неловко се случи за това. Пич вкара си автогол в 26-та минута с Тиаго Алкант. Защо никой не гледа повторенията по дяволите? Както и да е, ще ви разкажа. Дясното ни крило, Нянг, проби на скорост, центрира. Там беше
и лявото ни крило, който ще със сигурност да добави, просто защото беше от 1 метър. Не мога да се води като Светико, просто защото няма как да, да съм толкова тъп, че да стрелям от, 0, от 0 ъгъл. Както казвам, лявото ни крило също беше там. В момента се игра... Ето го лявото ни крило, чак се Петройпа ли, как там се вика. Ето е, това всъщност беше удар. Още не съм си разучил добре контролите на новия джойстик. Центриране в момента, ще караме най-накрая гол и след корнер. Като че ли не. Петърсен... Това пече игра на клавиатурата, като не мога да спринтира, мога да забележите. Ааа, това няма фаул ли, бе? Как няма фаул, рев? Рев, бе, слаб ли си, бе? Ти беше дори до него. Това си... За директен червен картон по дяволите. Ма това верно е, FIFA. Вижте също друг бък. Това пече, дето го махнахме О'Кънър, за да играе белгийчето. В момента О'Кънър е титуляр. Сега може да видите дори, че е с 17 номер май или някакъв такъв от резервите его, дърварчето ни. Абе не знам, надявам се да спазим предната, тъй като след тази глупава загуба, всяка победа ще ни е нужна. Сега и Петройпа вкарва невероятен гол, всъщност може да се води, че топката рекошира от някой дно, до сега да проследим. Това съм воли чисто като автогола, майде, да броим, че не е. Няма, то два автогола да си вкараш в един матч е много гадно. Петрой побележи сега, то можеше да реализира и първия гол, ако не беше там Тяго Алкантър да си я вкара сам. Абе, както и да е, в момента водим, това е важното, 2-0 вече, по-спокойно се чувствам. Все така. 3-0, Муса и Отабаре излезе сам срещу вратаря и направо го разстреля. Аре, ръцете горе. 68-на, трябва 69-та. Грешка в защитата, Ятабере се измъкна от трима за централните, като в момента играе пича в формация 5-3-2. В момента рейч квитна, така че ако е рейч квитна, ви обещавам още един матч в този епизод, просто защото в момента много ми се играе и усещам, че сме в добра серия. Пак защитника съм си го заплювал, Маркиниш. Сега трябва да 2-3 секунди да ми изпише, че това се дисконектнал, просто защото вече са минали 30-те секунди. И... Какво ви казах? I'm the FIFA God. Или поне знам какво стане, де. Що съм с логото на Арсенал в отделите? Добре. Да обрием така. Още един матч ще изиграем, откакто обещано вече. Нека изморени дали са, да видим... Не, пак ще му е изкрат още един матч. Ай, кой ще толкова паши им стане? Мирише ми, че Ятабаре пак ще изригне. Не казвам, че ще вкара гол в последната минута с глава в и ще спечелим заради неговия гол. Но мирише просто, че ще направя супер матч и може да вкара повече от 2 гола. Играем срещу някакъв, който има вратара на Малага, защитник на Малага. Хубав отбор от Испанската лига е тръгнал да строи този пич. Велингтон в защита е добър, Карвахал също е много бърз. Касемиро, добър е. Средностатически е бърз е за нон-реер. Вратаря му не го знам, не съм играл нито един път с него. Да се надяваме, че ще трябва да вади ще трябва да вади топката от мрежата си много пъти. Да видим. Дано съм прав. Ето затова нашия вратар в момента е много добър. Вижте какъв пробив, мина ми защитата като малка гара и успява да спаси с крак. Той предчувствам, че е нещо от сорта на Давид Дехея, защото така си позволява да спасява. Още един сейв за вратарчето не е страшен в този матч. Просто е страшен. И сега да видим на контратака всъщност, вече да видим пейса. Как се отрази, Карвахал е надминат като малка гара в момента. Опитваме се да продобием. Пробиваме. Центриране. Ятабаре. Ятабаре. Ясно е за какво бейт съм го използвал, просто такива центрирания, всяко едно центриране успява да го спечели. Страхотен хедър в горния десен ъгъл на вратаря. 1-0, 21 минута. Нямам дума тая игра колко му... нямам думи тая игра колко ме мрази. Щом си представете, пак ма кикнах си. Не, това... Това не ми казва, че пак загуба, тъй като вече става доста интересно това положение. Как пак загуба, като водихме, бе? Вижте защо понякога не е препоръчително да се играе тази игра. Така сега ще потърся хубав вратар. Другия епизод се надяваме да има хубав вратар. И хубава връзка. Чао, чао, до другия път.